Следващия за конкурса, моля. Казвам се Оля. Аз съм миска, но ми се иска да стана журналистка. Каква е вашата визия за нашата телевизия? За случая в Мизия. Какъв е вашия материал? За замърсения канал. Много е вял. Зрителя вече ще е заспал. Ами тогава за лудата крава. Да, за лудата крава не бива да се забравя, но за сега не става. Закона за горите. Спокойствието на някой депутат може да нарушите. Шистовия газ. Голем прас. За Белене там далаверата е голяма. Зрителски интерес вече няма. Мислете нещо да донесе реклама. Искам тема еко. Ето, случая са леко. От еко рекламата е далеко. Ще ти кажа трик. Вземи интервю от политик. Направила съм разговор с бившия президент Гошо. С бившия е лошо. Ами ще взема интервю от сегашния, от президента, и той наскоро отряза лента. Изпуснали сте момента. Тогава интервю с премиера. Знам, че така се прави кариера. На него малко му особен маниера и още не е за вашата мера. Добре, да вие какъв съвет ще ми дадете? Да се съблечете. За да хванете на зрителя окото, трябва да си свалите бельото. Дори това ще е вашето мото. Гола журналистка търси голата истина.